Здравейте, приятели, сега ще ви кажа много бързо. Влизате в дома на Турканет, пишете Counter-Strike 1.6, за да играем заедно. Така, влезнах току-що. И ако искате да играем заедно, пишем Counter-Strike 1.6 Warzone, версия 1.5. Натискате на дискетката. Така, аз съм си го изтеглил. Ей това, изтегля ви се, десен бутон. Open Contract Power. Ара вече ми падне батерията, ти сериозно ли? Добре, open просто. Цаква ми се лаптопа, какво му става, бе? Аре. Аре, пребали ми се лаптопа, какво му стана? Влезна папките. Влезна пак. Ето. Натискате Next, след като не сте натиснали Open. Тук, ако искате, ще сменете папката въобще. Така, ако искате да смените папката, е тук. Сменя. Така. Next. И тук ще се изтегли, натискате Finish. И ще ви излезне Counter-Strike. Това. И друго май няма. Да. И ето това на мен само не са вече показани. Искам сега да спре, да се изтегля. Пауза. Аре, моля да прецакам и клипа. Добре, като се зареди, натискате Finish и после ще ви излезе и тук. Ето това се зарежда, натискате Finish и готово. Браво, чухте. И камерата те чу. Окей, айде чао просто. Разбрахте. Напълва се. Натискате ето към на мястото на Next, Finish и ей това Counter-Strike. Това ще ви се покаже. Това. Да, много се лягаш, нали? И това. Окей, айде чао.